Снимаме с микробой БЕ. Аз съм единичка, той може да... Пусни са двойка, да сме трима на трима. Аз съм човечето. Как се каже, Мико? Това е микробой БГ. Да. Не знам дали някой го знае, ама трябва да се абонират за него. Ало. 100% да знаят. Не знам дали го чуете, защото преиграхме Майнкрафт, май не се чуваше. Ама ще пробваме да видим. Ще играем около 5-10 минути. Май скоро няма се отдуете. Най-сетне май го убиха и почваме играта. Малко ми е бърза мишката. Да, двойка ми взе. Аз съм едно човече. От Човечоландия. Аз съм едно човече. Едно човече ми е картинката. Едно лечице? Да. Съвсем? Едно цяло човече. Двойка ти са? Не, аз съм цяло човече. Да. Последният терорист. Последният терорист ли? Ами, не. Още един има с мене. Ти последен разживя. Ама не, последният терористите ли си? Аре, моля. Той е дето уби той. Да, аз съм едно човече. Сак, вие сме. Не, бе! Две ежди, две очи, усмивка, чертичка, две дъта и равно. Fuck you, motherfucker! Мала, колко ми изхвърли на 15 живот, майка. Fuck! В гръб не минаха! Бати, хора. Искаш и без да се ресвам, да играем до край. Гати, как ми мина в гръб. Направо не пецака. Аз и още някакъв нон-стоп флък за мъглим. Трябва да се пусна към мамка му. What the fuck, знаеш как ми зацепи, бе? Гати. Тъпо да се правя звука.